Медицината, която познаваме днес, няма много общо с това, което идва. Следващото десетилетие ще промени не само здравето ни, но и професиите, свързани с него. Генна терапия и биотехнологии. Учените не просто лекуват, те вече променят ДНК. Биолози, специалисти по генна терапия и синтетична биология ще бъдат хората, които буквално ще създават живот. Невротехнологии. Свързването на мозъка с машини вече не е научна фантастика. Невроинженери и специалисти по мозъчни интерфейси ще помагат на хората с парализа, ще възстановяват сетива и ще разширяват човешките възможности. Медицински инженери и роботи. Роботизираната хирургия и 3D принтираните органи вече навлизат в болниците. Инженерите и специалистите по медицински роботи ще бъдат ключови за операциите на бъдещето. Здравни данни и дигитално здраве. Здравето ни ще се следи в реално време, чрез устройства, които носим, чрез AI диагностика и дигитални близнаци на тялото. Нови професии, като здравни анализатори на данни и дигитални терапевти, ще станат масови. Това беше втората част от поредицата професии на бъдещето. Ако ти е интересно да научиш повече, последвай ме, защото в следващата серия ще говорим по една от най-горещите теми – екология и устойчиво развитие.